Живи ли сме вече? В ефир сме. Добър ден. Здравейте, аз съм Иви Барбер Драндре. Сега ще ви разведа за една от най-хубавите екопътеки на България. Както забелязвате, природата е невероятна, но това невероятно кътче. Я снимай колко съм красив. Снимаме ви отдавна. Дайте, ние сме убити, ви Той няма лице. Батман или Спайдърмен? Да. Много зле, умирам. Чак ми чувствам. Мога да повярвам, че сте скривите. Почти бях умирал На екопътеката. Паметта че е препълнена. Къде ще чакаме, момче? Знаеш ли какво да те търси? Чакай, че сега се побуждам. Вино си не знаеш. Така ли се подвиждаваш на дивно? Всека вечер. Не ми ли сега малко да покажем на зрителите за какво става въпрос? Много си пиян. Уважаеми зрители, аз носих и малък скромен подарък. Черни пликче, мерси. Нямаше нужда. Здраво, че си носи. Ама то вътре има ако. Забелязвам, че от дивата природа. Аз съм дим. Супер. Не. Джакпот, бе. Само спишете се мокри. Номер едно. Дядо Коля да пристигна. И на екопътеката. Падна малко. Колега, моля ви, нека... Я го ушушкахме. Само това имаше читаво в него. Няма го да се Вие сме. ги пазите за Снежанка. Снежанки съм насила доста. Няма да й помогнат. Баниш и трябва. Баниш и трябва на Снежанка. Къпи се на Снежанка. Мисля, че трябва да викаме дядо Поп да пребавяме Снежанка. Също така да пориска с малко... Дядо Поп е натарвал. Не може да се дигне от масата. На оператора му замръзна ръката, мисли да преустанови репортажа. Така ли ми яде? Не, виждаме още един невероятен индивид. Това е голямата стъпка бързо. Голямата стъпка, за първи път ще я заснееме. Благодаря, че ми поканих да дойде. Нямам си нужда. Там не мога колко. Оператора си снима кръка. Колега! Песен! Ало, оператора от женски пол. Изтърве и оператор, не знам как. Капка на микрофон. Ама много бързо се. Извинявам се. Пазите, господи, човека пая се кръпи. Той не се закача. Ах, не. Голямата стъпка наближаваме. Издържавай. И аз имам микрофон. Мога да отворим кариера за скаманяк. Ти подек, ти жени, бе. Ти жени подек. Оператор има нужда да се настани. Тук що забелязахме изчезващ вид. Вие сте голямата стъпка. Пияк. Антиконти. Използваш, вие сте голямата меча стъпка. Аз съм no name. What's your name? Не го снимай. Не може да се фокусира, Оператора иска да предаде щафетата. Извън покър. Виж какво, нямаме разваваш репортажа. Това ще бъде изрязано. Стига, бе, животни. Това е застрашен вид. Вижте как се убиват застрашени. В България. На екопътеката. Да, и на еко.
нами от сухари. Еми яш пържоли. Я кажи за Снежанка. Колега. Много е страстно тази Снежанка. Какви ги върши, леле, мале? Срещу 30 лева отгоре наши бонуси дава. Леко ме подхвърне. Много емоции, много нещо. Баласта Мисля да спише. продължа репортажа си по-късно. Що? Ще спиш? Ще посетя... Това беше всичко, край. Не!